Финансовото министерство обмисля да осигури 20 милиона лева безлихвена помощ за БДЖ, съобщи ресорният министър Владислав Горанов. Сметките на дружеството бяха запорирани вчера заради иск на двама от кредиторите по втори облигационен заем, изтеглен през 2007 година по време на тройната коалиция. Горанов поиска дългосрочно решаване на проблемите с железницата, но обеща осигуряването на краткосрочна помощ. Средствата ще дойдат от фискалния резерв като временна финансова помощ за дружеството. Горанов очаква транспортният министър Ивайло Московски да придвижи по-бързо концесията на летище София, от която също ще постъпи ресурс в системата. Обсъжда се в Министерството отпускането на възмездна финансова помощ безлихвена на дружеството в рамките на утвърдената от Европейската комисия държавна помощ за преструктуриране. Иска ми се Министерството на транспорта да положи повече усилия, така че железопътният транспорт да стане естествен приоритет. Какво значи това? Според мен би могло да се предложат мерки, които да ограничат незаконния автомобилен транспорт, който е пряка конкуренция с железопътния, така също да се прецизират транспортните схеми на автомобилния транспорт, така че те да не влизат в пряка и неравна конкуренция с ЖП транспорта. Но това е по-дълъг дебат. Иначе проблемите в железниците не са чужди на финансовото министерство. Ние многократно сме подпомагали сектора. В това число и всяка година няколко стотин милиона от бюджета отиват за железниците, в това число за железния път, който е една друга тема, Национална компания железопътна инфраструктура и пътническите превози, които са доста субсидирани. Над 200 милиона на година субсидии получава БДЖ пътнически превози. Проблемите натрупани там са от години. Заварихме в началото на управлението на ГЕРБ над 800 милиона дългове на компанията и се борим от тогава с този проблем, но сами разбирате, че над 800 милиона, вече са около 300, са доста голяма тежест за дружеството, за да може то да се справи само. Колко временна ще бъде тази помощ? Колко време ще им дадете, за да я върнат? Надявам се, че до края на тази година ще има напредък по отношение на концесията и ако не успеем до края на тази година, то поне в следващата година ще реализираме значителни постъпления от концесионирането на летище София. До тогава държавата чрез бюджета ще подпомогне дружеството в една или друга степен.